Грандиозна гала вечер с ексклюзивни ревюта на световни дизайнери и известни български марки. Диктаторите на световния моден подиум покориха и седмицата на модата в София. Почутата италианска модна къща Валентино представи своята колекция пролет-лято за 2016. Валентино показа модели, вдъхновени от кутюр колекцията на модната къща от 1967 година. Творенията ни препращат към африканската и арабската култура. Цветовете са вдъхновени от сафари приключенията. Жената е освободена по дух, но изискана и женствена. В дрехите са заложени ръчни детайли, дантели и скъпоценни камъни. Колекцията представи и Ермано Шервино. Гост на събитието беше екип на медийния гигант Fashion TV.